Боби, Да. какво правиш? Уча по география. И какво учите по география? Учим някакви неща за Франция. Ама много ми се входи в Париж. Толкова е яко. Има Дисниленд, има Айфеловата кула, има разни църкви, замъци. Мега яко е. Аквариуми, музеи. Сигурна съм, че е така, но госпожата няма да те пита за Дисниленд. Моля ти се, започвай да учиш. Шанзелизе. Шанзелизе. 4. Ние сме в Париж. В Париж сме. Ще ядем круасани. Затъпчем с макарони. Макарони и какво ли още не. Ще превземем сладкарите.